ходихме на обяд с моя колега и той ми разказа една история за неговия роден град, където е живял. Малък град, където хората се познавали, не си заключвали вратите дори и как той е ходил при съседите да вечеря, когато техните не са сготвили. И аз викам, интересно, нали, колко ли е бил голям този град, и той каза, 10 милиона. Наблюдаваме аниматори в действие. Това са 3D аниматори, които репетират движенията на героите в компютърните игри и всъщност се записват на видео, за да могат да го използват после като нещо, върху което да градят анимация. Окей. Ще трябва да хванем асансьора обаче. Това беше толкова интересно. Ядем патица по пекински, която Сяодон казва, че всъщност е било ястие само за кралете. Това е нещо специално явно. И той сега ми показва как се прави. Това са нещо като тортила. Okay, so this is ready. Okay, and we eat it like that. Is it good? Okay. Краставица с чесън, някакви пелмени с нещо и царевица, оризови топки, бао-дзъ, така наречените, които вътре са спълнеш на нещо оранжево и сладко, което той мисли, че е яйце, и някакви пържени хлебчета. Това е супа от оризово вино и това вътре в нея, което прилича на очи и има същия вкус и консистенция, са така наречените sweet soup balls. This soup has got balls. Има една поръчка от онлайн и всъщност тя пристига в някаква машина. Okay, so we're at the wrong place. Okay, той въвежда кода, който е получил като съобщение. Oh, it opened by itself, like magic. What kind of sorcery is this? And it's here. Right. Окей, няма повече DJ маскота за мен. Има heavy metal в фитнеса в събота и неделя. Рано сутринта имам среща с Юан Тиен за това откриване, за което ви разказвах миналия път. Трябваше да работя даже допълнително събота и неделя, за да мога да се откъсна с половин ден. Ние отиваме някъде, не знам точно къде отиваме всъщност. Да, обаче понеже е приключение и червено, няма проблем. Не мога съвсем да разбера какво точно се случи. Трудно да се измъкнем от мотрисата и всъщност има нещо такова при китайците, че те не са много възпитани, когато стане въпрос за влизане, излизане от трамвай и такива неща. В смисъл настава едно бутане и блъскане и ако искаш да излезеш на време, наистина трябва да си малко по-груб, поне това, което съм виждал и знам. Вероятно нещо, което е свързано с оцеляването в тълпата, защото има ужасно много хора. Леко казвам. Вече сме сменили на линия 3 на метрото и продължаваме да отиваме някъде и аз продължавам да се надявам това да не е някакво буддийско жертвоприношение човешко, примерно. Такси сме и мисля, че излизаме вече някъде извън града. Мислих, че излизаме от града преди 20 минути. Сега мисля, че излизаме от страната. Не знам точно къде отиваме. Исках да споделя нещо. Сигурно много от вас си задават въпроса как изобщо съм се отзовал на такова място. Защото съм с ужасно много студенти по акупунктура и отивам някъде, където нещо ще правим и не знам какво и в някаква супер странна страна и си мислих за това как става това. И се връщам към един филм, който гледах. Казва се Yes. То филм по някакъв начин за мен стана част от моята житейска философия. Подобен принцип на приемане е и в импорта. Това да казваш да на нещата. И това те води на изключително очакване. Да се бърка с всякакви приключения.
好可爱的美食，好喜欢。Стигнахме, някъде сме, не знам къде. Много рано. Окей, може би това е мястото, което се открива. Окей, това е момичето, което е собственик. Thank you for inviting me. 謝謝. Все още не продължавам да не съм сигурен къде да отивам, какво ще правя. Всички се редуват да коленичат и да се молят. И идеята за откриването на този център здравен. Okay, so this man, basically, he is a Buddha. A real Buddha. Yes. Yeah. Okay. He's Buddha because he has achieved the state of mind. Is that correct? And that state of mind and state of heart? Yeah. Йоан Тиан казва, че дори самото му присъствие ние сме благословени. Наистина изглежда като много готин човек. Thank you. Не знам мен защо ми слуша. Знаеш, се объркали според мен. Отиваме някъде и мисля, че тази част ще бъде частта с пускането и спасяването на рибките. Разбираш, че си в покрайнините на града, когато видиш, че сградите около тебе извън стават само 15 етажа. Не знам какъв е този храст, но в България няма такива в принцип. Thank you. 谢谢. Eat it? And what is it? I will read it. 解释了半天都没有解释清楚。 Okay. 有没有你看不的？ Oh, okay. Oh, yeah, I was Buddha before eating it anyway, so what was the point? If you come here, you put this water, not only for you, for all the world, the people, animals. Okay, so we're releasing the fish because we wanted to live, basically. We don't wanna kill animals. That's the point. Кирки. Отивайте да плувате. Малко автобусче като такси, което за първи път виждам тук в крайните квартали. И казаха ми, че това такси всъщност може да се ползва за кратки разстояния. То е точно като автобусче и така, като гледам вътре има две места, нещо такова. Perfect. I love it. Yeah, let's ride. Okay. Супер, значи всъщност аз казах на шофьора колко му е готино нещото и той и се оказа, че ще го вземем. Всъщност. Thank you. How will we all fit here? Come on, come on. 有凳的，师傅都邀请来吧。来，这是压下来吗？啊，就压下来，压下来。Okay. 好，来。I think we all fit here somehow. We twist the laws of physics. 前面倒拐，要在前面拐过去啊。哦，这个地方不好倒的拐，它在这里来掉。三级机动。 Oh, it opens on both sides. Awesome. Thank you. Bye. Вчера ме заедно след работа в мол и този път опитваме дъмплинги.
Много вкусни, изключително. Виждате ли ги начинията? Не ги виждате, защото ги изядахме вече. Толкова бяха вкусни. Другото, което са тези интересни неща, които всъщност вътре се оказва, че имат супа. И първо трябва да си изяде супата от скариди и след това да си самите те. Това е начина, по който тези неща се приготвят, защото те се готвят на пара. И ето, например, вижда се как ето тук минава парата и тези неща могат да се слагат едно върху друго и така да се готвят едновременно много етажи с такива неща. How is it called? Actually, what's the name of this? Танбао. Останалите неща са, например, калкан и изключително люта салата и изключително люто лимонада. Е нещо като оризови кълнове, доколкото разбирам, с парченца плодове. Много интересно на вкус и много вкусно. Сега, ние сме... няма значение къде сме, в метрото сме. Въпросът е, че не е толкова трудно да се оправим. Тук пише английски и просто човек трябва да натисне на последната спирка. Да речем, то ти зумва и като натиснеш на спирката, където отива в момента и излиза за колко човека и каква е цената. И след това просто трябва да пъкнеш банкноти в това и всичко е точно. Тоест е доста елементарно и дори човек може да се оправи, който да не е с висше образование. А това нещо, което се намира в метрото, всъщност е нещо, в което се слага бомба, за да може да се обезвреди. Is that right? So you put the bomb inside, you just put the bomb in here and then it's safe, right? Okay, can you get the bomb out of my bag, please? Yes, please looking. Okay. Later then. Let's go quickly before this is. Намираме се в центъра на Ченгду и всъщност е доста различен като усещане от Фуджо. Защото сградите тук не са като че ли толкова високи, но пък е много широко, такова разпростряно и има нещо европейско в цялата. What? Oh no! Oh my god! Yeah, check it out. The panda is escaping. We have to do something. В самия център на Ченгду. И даже тази сграда се казва сърцето на града. Доста късно вечерта и ние чак сега успяхме да се измъкнем от работа. За първи път слизаме в центъра на Ченгду. До сега една седмица сме били плътно на работа и се надявам, че в събота през деня ще има възможност да дойдем. Сигурно е доста странно за хората, които живеят в този блок, който е точно на края на този пешеходен прелез. И стаите се намират точно срещу парапета. Сигурно е доста странно да живееш на такова място. И всъщност си мога и от двете страни. От тук, от парапета, директно може да си прескочиш в терасите на хората и те тук просто си живеят. И вече някакси тук усеща се мъглата, усеща се смога по някакъв начин. Повече се усеща, отколкото в Фуджо. There are no stars in the sky. So you can't remember the last time you saw? There are stars in the sky. It's just hiding. So it's just that we can't see them, right? Well, Star is always there. I think you're gonna like my city very much because you can see the stars at night in the sky. Се подсакахме. Може би това е края на тези епизоди, защото по средата на едно кръстовище, понеже зеления светофар не ми стигна. И тук трафика е малко безумен. Зелено. Окей. Let's go. Carefully. Изобщо тук пресичането е изключително опасна работа. Това може да си минава на червено в момента. И така става през цялото време. Цялата тази постройка е построена без никакви пирони, само с някакви дървени снатки, за разлика от онази. Едва 3 седмици съм в Китай и вече тези момчета на улицата пеят някаква песен, която аз я знам всъщност. Това е песента за Ченгду, която Сяодонг ми пускаше в офиса. Някакво много живеедно място в среднощно Ченгду с ужасно много хора и различни
както обикновено в Китай, винаги до късно навсякъде работят малки такива капанчета за храна. Като дали са нудели, дали са някакви дъмплинги или някакви риби или хот-пот, така наречения. Много до късно работят и са отворени. Друго нещо интересно, което изглежда характерно за Азия. Ето тези кабели, които са навсякъде. Кабелите, които са прокарани нагоре и те висят на някакви огромни гроздове. Виждал съм доста по-впечатляващи примери в Япония в интерес на истината. I think we should get this to the hotel. The police car. I think it's unlocked. I don't see a policeman around, so we can just take it. 9 км сме от хотела. Можехме да се преберем пеша или с колела, но решихме, че утре все пак сме на работа и отиваме с такси. Ще отделим повече време да разгледаме центъра на Ченгду и Стария град и други такива интересни места. Може би да видим някакви панти все пак. Ние пак сме в мол и този път ще пробваме някакви столове за масаж. Yeah, I can feel it. О, боже мой, не знам какво се случва, нещо доста брутално. Не знам кой е учил този стол да прави масаж, но мисля, че се е престарал. Спри стол, фак! Не, това не е нормално, какво? Trying to massage my balls. This is not normal. This chair is not normal. We should get one of these for the office. Yes, I like. Интересното е, че сме в таксито и Селдонг ми показва видео в българското метро на някакви хора, които се правят, че заспиват върху други хора. Колко е малък света, всъщност, че е плъзнало българско видео в китайския интернет.